Der Hunds. Те са уникална смес от алтернативен рок, пънк и грув. Над 20 години са сред най-ярките имена на българската рок сцена. Известни са със своя неповторим стил, хипнотична музика и експлозивна енергия. Очаквайте Der Hunds на 10 август, Аспарухов парк. Здравейте, приятели! Аз съм Боби Косатката и искам да ви поканя на благотворителния фестивал Варна Rock Adventures, който ще се проведе от 7 до 10 август във Варна, разбира се. Ние с Der Hunds сме на 10 август и ви чакаме с нетърпение. Бъди тук, бъди рок! Yeah!